Този празник е само наш. На хората минавали през сцената на тази сграда и радващи ни със своето самодейно майсторство. Празникът е на всички вас. Дошли днес да потропните и да се повеселите за славата на нашето читалище, за да пребъде то през годините. И нека 50-тият рожден ден на читалището се превърне в празник, за който дълго ще се разпочва.